Продава се къща с голям двор в село Гецово. Къщата е на 2 етажа. Вторият етаж се състои от малък коридор, една спалня, втора спалня, и още една стая, подходяща за спалня или хол. Долният етаж включва мазе, една стая, подходяща за трапезария, втора стая, подходяща за хол или кухня, и отделна кухня. Имотът разполага с голям двор, в който са засадени грозде, овощни дръвчета с различни плодове и други красиви растения. Има напълно ремонтирана и оборудвана баня с тоалетна. Както и голяма беседка с камина и барплот. Имотът разполага и със селско-стопански постройки. Покривът на къщата е изцяло ремонтиран. Капитал Инвест. Превърнете мечтите си в дом.